Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодарен на Зомбеге започвам поредица на Assassin's Creed Origins. Преди да започвам обаче, искам да ви запозная с играта. Интересното при нея е, че тя взема място в Древен Египет и разказва тайна история по реални събития. Историята изследва происхода за вековният конфликт между братството на асасините. Предстои да се потопим в нещо изключително вълнуващо и интересно, така че да започваме. Добре дошли в играта, преди да започвам обаче, искам да ви кажа нещо ново, а именно, че от сега нататък може да използвате промокода PACTA в OZOMBG за всички продукти и промокода PACTATECH за техниката. Така, и сега, добре дошли в някоя си пустиня. О, слонче! Още едно? Марама, те са три. Играта е изключително вълнуваща, понеже всички сме свикнали на модерното и технологията, а тук виждат, че всичко е първобитно и е доста по-различно от това, което сме играли досега. Като цяло ще бъде едно незаменимо изживяване да минем тази игра заедно. Оха, мале, къде се качил? Ако се чупи някоя дъска, как ще паднеш, детенце? Какво чакат всички? Защо се наредили така? Кой се вози там? А, Чичко Фараон. Птолеми. Окей, ще запомня. И надявам се някой ден убия. Не, базикам се, не знам. Ще видим какво ще се случи ден. О, с това нещо не се харесват. Щом така се гледат. Маски, удряне, носче и една година по-късно. Вау, добре. Ау, защо си такива пръстите, бе? Ау! Оооо, това ме заболя! Къде ще ме намериш, бе? Мале, за малко да ме убие! Преди малко видяхме тия хора с маските. Той е бил един от тях. Ауч! Дано не ми се случи. Така някой да ме промуши. Кой се бие там да видим ние сега? Пак ли ти, бе? Пак ли ти? О, това му е бодигарда! О, дано играта не започна от тук! Леле, не искам да започва. О, не, започва с битка. Локваме те. Локваме. И сега ще те бием. Ама, чакай, той не ми... И сега ще прекърша аз тебе. Чайте да разуча и другите копченца. А, тук нямам кръв, добре, мога да си го удрям, ама все пак. Имаме и хеви атака. Ей сега. Леле, то се ядоса много. О, какво направи ти, бе? Мали... Ще оживеем ли? Ауч. Мърдам. Ама той остана! Ей, брат, ставай ти, бе! Ще умреш! Не му даваш тита! Подигравка! Ужас! Тук вече няма как пода да пропадна, освен ако пясъкът не ни погълне. Шутбрейк! И сега бой! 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 Додж!
Чай са, ще използвам хеви атаката. Гърба. Защо нямам хеви атаката? То тук се използва като... Shield break, окей, все тая. Скоро ще умре. Много си лесен, ей. Ей, сега те приключих. И сега те приключих. Чак, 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 чак. Кръц. Айде. Взехме си оръжие. Мога да те хвана. И да те изхвърля. Като буклук. Ето така. Туш. Едно, две, три. Ооо. Аз съм шампион. Ами сега. Ти ме вкара в тая гробница, а как да изляза от нея? Въй... Няма изход. О, светна мина там. Добре. А! Буби. Това са скарабей. Добре. Аааа, всички влязоха с мен! Фак! Мразя ги! Изчезвайте! Вие носите лош късмет. Имаме торч. О, да го извадя. Ева сега те бия с торч. Добре. Да излезем от тук, защото това място не ми харесва. Там е нагоре. Centuries upon centuries ago. Oh. 4 coins, super. Натам ли трябва върва? Свети! О, ма натам има много такива. Леле, какво е това място бе? Интересно. Гръби колкото можеш. О, взех мое оръжие. Добре, поне ако не се измъкна, ще умра богат. Айрон? И къде отидох аз бе? Нагоре? Мали това чук ли? Това им дам спокойно. Тук обирам. И си тръгвам. Чай са къде беше? Стой. Пет, пет, пет. Хапчета? Хапчета ли трябва са това? Аз излязох обаче в голямата стая. Там има още... Оу... Скрито съкровище, защо се криеш от мен? Нали знае, че ще открия? О, тая е друга монетка! Ами сега? Аз преди се замислих дали не се кача по това. Дайте сега ще пробваме. И да видим какво ще стане. Кефи ме, че факлата не изгасва. И не е нужно да търся материали, за да си я паля отново и отново. Е, такива игри обичам. Там и нагоре, мале, само да не се преби от тук, защото ще бъде много, много болезнено. Уии! Какво е това място, бе? Няма нищо натам. Значи няма да хода. Освен ако не се наложи. Но така, като гледам, май не. Леле! С баланса съм много зле. Затова направо скачам колкото се може по-бързо, а па готово. Ами сега? Up there! А как да стигна до там? Айде хвърли торча, де. Хвърли го! Колко пъти да цъкна? Не ми дава да го хвърля. Ами, добре. Интересно, защо? Готово, смених си на уре. Мога да се катеря по това? Аз съм ебати нинджата, бе.
Гледай къде се по фараон. Свинкс или... Не, това не е Свинкс. От ние другите, добре си там. Чих се! О, скръбей! О, светлина! И отново бой. Soldiers. Хм. И сега ще ги убием, да ми. Споко. Алелуя! О, то ме наради. Ей, абей! О! Зад мен! Чакай да те маркирам, брат! Куц, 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 куц. Аз нямам ли нещо... Хей, атаката много ме радва. Направо ги засипва. О, чайте да ви лутна, бе. Аз ви забрах. Не ми трябва трупа ти. О, това ми е заредило. То зарежда. Стой са! Ей я! Туш! One hit. Здрасти брат, да се запознаем. Аз съм Пенчут и кой си? I see you have made new friends. They were setting up an ambush. It's a good thing I came to welcome you, huh? 10 months. Look at that beard, huh? Ама ние се познаваме. Що ми пива брадичката и казва: "Ви си брадичката." Окей. Okay. In Siwa, everyone differs to the soldiers on pain of death. Не го е страх да си краде. Браво. Ще ме научи мен, нали? Еле, още 4 такива с маските, мале. Ще ги убим и тях. No rest, добре. Без почивка. Това на кокълчетата изглежда болезнено там. Като казахме кокълчета, откъде се появи? Чакайте. Тая кръв по моето кокълче. What the fuck? Та игра е убийствена. О, аз имам животно? Аз имам Камила! Оу я, бич! Оу я! Ще карам Камила! Нито коли, нито джетове, нито ски! Няма толкова як игра! Аз карам Камила! Охо-хо-хо! Еба си якото. Та игра ще ми стане любима. Хи-хи-хи-хи. Така. Оф, ти там ли ме водиш? Като гледам, там има град. Оооо, горе има нещо май навърха, интересно. Не знам колко е голяма картата, но с Камилата малко бавно ще се придвижваме. Като гледам, не са толкова бързички, така че... Леле, то спич, къде е вързан, бе? Какво виси от... Добре, да не гледам. Нещо висеше странно. А, не е това, което съм си мислил. Добре, шалче нещо. Вау, уплаших се. Еха. Това ми е дума. Леле, ма живе в рай, бе? 25 XP! Уху! За откриване на нова дестинация. Все едно преди това не съм бил тук, що ми е било дом. Айде давай ми най-пред мен да ме водиш. Е, стойте на земята, ще си нацапате колената с пясък. Чакай ме! Леко ще сгазиш някой! Оле-ле, мале! Ей, не искам затвора за убийство! Моля ти се! Той спича много откачен. Гази си хората наред! Много го интересува. Пичага, бе, какво да кажа? Далеч, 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 аз ще ги предупреждавам спокойно. Опа, чакайте, че аз ще ги сгазя. Леко! Звука обаче е малко по-силен отколкото говора между двамата, разговора като цяло. И не мога да чуя нищо, защо е направена така играта.
Добре. Леко, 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 леко. Ай, това детенце къде тича така, бе? Кога да е пуснал така? Паси родителите има. Така. Хоум. Тук ли живеем? Това ли ни е барлогата? О, има втори етаж. Брей, не едно етаж за къщичка. Къщичка, а. Ох, това зареждане много обичам. Мали, гледам, има климатик, има парна изолация, всичко е ток. А ти коя си? Марабия? Не ми пипай бърдата! Вия да не казвам какво има. Сит. Спокойно ме ще седна, мале, тази ще ме убие. Колко лоша. Оле, в ръката държи гъма! Не! Не ме търкай! Това много боли! Мале, като знам зумите. Ааа, не! Пък и запя. Леле, да си сваля освен слушалката, за да не оглушея. Сакво изкъпаваме, измиваме всичко. Гащите сменила ли си ми? И на следващия ден... Брей, ама аз съм друг човек, бе! Каква чистота съм? Блестя! I let you sleep. You need to be alert to tango with Medjunomun. In fact, my friend. Имам бол вече, ще мога да ги стрелям. Само че пичове ще ги стрелям в следващия път, защото до тук ще приключвам с днешния клип. Надявам се да ви хареса, ако е така, мога да харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал. Освен това ще сложа линк към играта долу в описанието и линкове към всичките ми социални мрежи ще може да намерите долу в описанието. Боре, че гледахте и до следващия път.